обикновено, когато човек види една снимка на Антарктида, на ледени полета, на ледници, си представя един застинал, замръзнал свят, в който, нали, е студено, нищо не се движи. Всъщност не е точно така. Ледниците имат свой живот. Ледника живее, развива се и се движи в своята горна част, обикновено там, където снеговалеж, той трупа маса, този сняг, това е зоната на акумулация, този сняг постепенно се трансформира в фирн и след известно време ще се трансформира в лед. Този процес продължава години, може да е няколко години, може да е десетилетия, зависи от мястото и условията. В долната си част пък ледника в топлите сезони, малко или повече, губи маса, топи се. Това е зоната на аблация, там той губи маса. Така че фактически е много интересно за една година какво става създаден ледник. Той би могъл да натрупа допълнително маса, да увеличи обема си или обратно да го намали. Като това е свързано, разбира се, с много фактори, основно средната температура за района. Така че тези изследвания са по принцип интересни, още по-интересни са те за нашия район, района на Антарктическия полуостров и Южно-Шетландските острови, защото се оказва, че примерно в втората половина на миналия век този район се характеризира с едно значително повишаване на средната температура, примерно 4 пъти повече, отколкото съседните райони, т.е. това е такъв малко особен район. И затова е било много интересно, и в момента е много интересно, да се види по какъв начин реагират ледниците на това повишаване на температурата. Със сигурност трябва да се каже, че тези процеси не са винаги еднозначни, не са и винаги еднопосочни. Примерно на остров Кинг Джордж, т.е. съседния остров на нашия остров на Ливингстън, да кажем през втората половина на 20 век, на базата на връзка с това затопляне, голяма част от ледниците, мъничко или повече, губят маса, повечето от тях се оттеглят на известно разстояние назад. И едновременно с това, дори тогава, нали, когато има еднозначно затопляне, някои ледници се носят по различен начин. Да кажем, имаме един ледник, който в рамките на 50 години е отстъпил около 1000 метра. Но пък съвсем наблизо има друг ледник на същия остров, който за същия период, независимо от затоплянето, пък е настъпил, да кажем, примерно с 600 метра. Така че дори там има специфика. Още по-интересно е, че в началото на, в края на миналия век и началото на този век, този тренд на повишаване на температурата, средната температура, се променя. Ако да кажем последните 20 години на миналия век в нашия район тренда е бил примерно 0,32 градуса на 10 години повишаване на температурата, в края на века, първите една-две години, тази тенденция на повишаване на затопляне се прекратява и следващите, примерно условно казано, 15 години, има лек спад, т.е. има леко понижение на температурата.